Здравейте, ученици! Днеска ще се опитам да направя матурата, или по-скоро националното външно оценяване по математика за 7-ми клас от 2019 година, като ще говоря докато го решавам. Не съм ги преглеждал задачите, всъщност може би първите 2-3 съм ги прегледал, но не съм ги преглеждал предварително, мога да правя грешки, както и вие. По този начин всъщност ще се учиме какви грешки могат да се направят, вместо да има вместо да се едно да ви дам отговорите и да ви кажа така се прави. Предпочитам да го направя с възможност за грешки, за да се получим от тях. И какво представлява националното външно оценяване? В случая това са няколко страници, да видим колко са точно. Тук са решенията, които няма да гледаме. Само че едната част ми е, значи са 7 страници. 7 страници имаме задачи. Като първите няколко задачи, от първо до 17-та задача включително, за тях се дават 60 минути и те са с избиране на А, Б, В, А, Б, В или Г. Избиране на готов отговор. Така, ще видим дали всичките от 17 задачи са така, точно така. Сега ще ги прегледаме набързо и после ще почнем да ги решаваме. И вече от 18 задача нататък вече се изисква конкретен отговор. Не се изисква обосновка, но се изисква конкретен отговор. Ето тук пише: представете графично решение на неравенството и запишете целите отрицателни числа. Сега, на матурата пишеше, че няма да има неравенства, но все пак ние използваме матура от минала година, за да се изпробваме върху нея. Не е лошо да си все пак поне малко да имате идея от неравенства. И втората част от задачите, тя е 90 минути, значи имаме 60 минути плюс 90 минути. Тук вече се изисква задачите да имат обосновка. Те са по-малко на брой, но все пак вижте, не са много прости задачи. Така, колко са на брой? От 21 до 25, значи пак не са съвсем малко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 задачи, за които се изисква обосновка. Така, почваме от началото. Вие трябва да си приготвите да си имате чернова и белова. Тоест, мисля, че те ще ви дадат и чернова и белова, които ще са подпечатани. И на листа, който е на който трябва да избирате отговорите, само заграждате отговорите, без да правите нищо друго. Ще ви бъде даден лист за отговорите, на който аз нямам копие, за да ви го покажа. Ще бъде нещо като това. Ето такава част, която ще има задача, номер на задача и отговор. Може би ще пише и брой точки на задачата. Така, къде сега ни отидоха задачките? Добре. И почваме от началото. Тук ще си напиша, че това ми е чернова. Като начало няма да се фиксираме толкова в начина, по който се записват нещата, а ще наблегнем на това как се решават, за да го разбираме. И когато вече разбираме как стават нещата, вече лесно ще научим как да ги записваме.
Първата задача казват кое от дадените равенства е вярно. И това не е кой знае колко трудно. Трябва да можем лявата част да я трансформираме и да стане като дясната, или дясната част да я трансформираме и да стане като лявата, или и двете да ги трансформираме и да стигнем до един и същи резултат. И първата, 2 седми дали е равно на 3 шести? То очевидно не е, защото 2 седми, пишеме си 2 седми равно ли е на 3 шести, ами 2 седми, 3 шести го представяме като 1 втора, съкръщаваме и става 1 втора. 2 седми не е 1 втора, защото 2 влиза повече пъти от 2 пъти в 7. 2 влиза 3 цяло и няколко пъти, 3,5 пъти в 7. За да трябваше да е равно, трябваше да е 3,5 върху 7, тогава то е равно на 1 втора, но това не е равно на 1 втора. Тоест, в случая това първи израз е не е верен. Втория израз, така, 1,2 върху 60, 1,2 върху 60, пишеме си тук, че това е задача 1, все пак, защото искаме проверяващите да са максимално улеснени. Това трябва да го имате предвид, че вие трябва да направите работата на проверяващия да е максимално лесна, за да може, дори ако нещо в беловата не сте направили, в черновата да намери нещо, за което да ви даде някаква оценка, някакви точки допълнителни. 1,2 върху 60 равно ли е на 0,1 върху 60? Така. Как да разберем, само че това не е вярно, 0,1 върху 5? Как да разберем това? Ами, понеже горе са ми някакви десетични дроби и малко може да се затрудня да разбера какво е отношението между тях, аз ще взема долните числа, знаменателите, и ще видя какво е отношението между тях. 60 на колко трябва да разделя, за да стане 5? На 12. Ами какво ще стане, ако разделя 1,2 на 12? 1,2 делено на 12, пише го за тези, които малко не го виждат от пръв поглед, това нещо е равно. На какво? Значи, свалям си единичката, 1 делено на 12 не може. Значи, трябва да сваля и двойката, но двойката е след запетайката. Значи, пише 0 цяло. Слагам си 12-ката. 12 делено на 12 е 1. Значи, вижте, че като разделя 1,2 на 12 става 0,1, като разделя 60 на 12 става 0,5, т.е. става 5. Т.е. това е равно на това. Верният отговор е Б. Сега, аз това, което бих направил, е все пак бих си проверил и другите отговори. Не толкова, по принцип трябва да има само един верен отговор. Но, ако съм сбъркал при решаването и ако намеря втори верен отговор, тогава ще съм наясно, че съм сбъркал и ще се сетя да се поправи, да си потърся къде ми е грешката. Така че ще видиме дали И, В и Г са верни. Случайно. Имаме 60 минути. За 17 задачи това какво прави? Това прави, че имаме около 3,5-4 минути на задача. В пример, 3 втори делено на 2 е равно ли е на 1 втора делено на 1 трета. 3 втори делено на 2 е равно на 3 втори умножено по 1 втора. Пише 1 втора. 1 втора равно ли е на 1 втора делено на 1 трета. Тук си оправям да стане умножение. 3 втори по 1 втора равно ли е на 1 втора
умножена по една, не, по 3 първи. Равно ли е? Ами как ще разбереме? Съкръщаваме тия едната втори, едната втора и пишеме 3 втори равно ли е, равно ли е на 3 първи, ами не е равно. Така, г пример. Минус 5 делено на минус 3 е равно на 10 делено на минус 6. Ще си го запиша като дроби. Минус 5 върху минус 3 равно ли е? Айде, не. Така, получавам минус 5 върху минус 3 дали е равно на 10 върху минус 6. Тези ги съкръщавам и става 5, а тук става минус 3. И се получава минус 5 върху минус 3 равно ли е на 5 върху минус 3? Не е равно. Така, проверихме ги. Следващата задача. Втора задача. Стойността на изразът 2 пъти y минус 4 пъти y квадрат за y равно на минус 0,5 е. Най-лесното е заместване. Задача 2 си пишеме и си заместваме. Може и на ум, но ако не сте показали, че можете да ги решавате тези задачи, по-добре си ги записвайте, за да не правите грешки. Няма нужда да пишеме дадено търси се, защото тук това не се изисква. Ние си го пишеме, за да ни е удобно и ясно на нас. 2 по 0,5 минус 4 по 0,5 по 0,5. Значи 0,5 на квадрат, 0,5 по 0,5. Така, 2 по 0,5. Трябва да запомним, че каквото и да умножим по 0,5, ние получаваме половината. Това е все едно да разделим на 2. И 2 по 0,5 е 1. Значи тук пишем, че това е 1. Минус 4 по 0,5 е 2. Защото все едно е 4 делено на 2. 2 по 0,5. И е равно на 1 минус 2 по 0,5 е 1. 1 минус 1 е равно на 0. Значи верният отговор е в 0. Следваща задача. Изразът 1 минус скоба 1 минус х на квадрат е тъждествено равен на. Как ще разберем това? Ами, пишеме си изразът и почваме да си го преобразуваме. Задача 3. И тук е една грешка, която някои от учениците правят. Не си преписват израза, директно почват да пишат все едно неговото преобразование. Не дейте да го правите това. Първо си го препишете. Няма да загубите много време, а иначе може да загубите много време в балтаяне, в някаква грешка може да се случи при преобразуването на ум. Значи, пишеме си израза. 1 минус 1 минус х на квадрат е равно. И си го трансформирам. Пише си 1 минус скоба. Така, тук е много важно. Щом има минус пред скоба, изразът, който ще получа, това е формула за съкратено умножение, този израз, който ще получа като резултат, ще го сложа вътре в скоби и ще има минус отпред. Така, 1 минус х на квадрат. Формула за съкратено умножение. Първото на квадрат. Първото е 1 на квадрат минус. Първото по два пъти, първото по второто два пъти. Първото по второто. Плюс второто на квадрат е равно. Те си ги преобразувам да са по друг начин. 1 минус 1 минус, това е 2 хикс плюс хикс квадрат е равно.
трябва да разкрием скобите. Имаме минус пред скоби. Едно минус едно. Тук става плюс. Плюс два пъти хикс. Тук става минус. Минус хикс на квадрат. Тези двете падат и става това. Има ли такъв израз тук? Има. Супер. Вярното е В. Така. Четвърти израз, четвърта задача. Изразът 4х квадрат y минус 8х y плюс 12х y квадрат е тъждествено равен на. Пишем си задача 4. 4 пъти х квадрат y минус 8 пъти х y плюс 12 пъти х y квадрат. Сега, тук се сетих някаква грешка, че може да се получи. Когато си напишете задача 4 и по някаква причина може тази четворка се едно да бъде част от израза, който трябва да решавате. И затова е добре да си оставяте някакво разстояние, за да не се обърквате. Или някакси така да си го начертаете, да си сложите една скобичка отзад. Така. И те ни казват на кой е тъждествено равен. Вместо аз да ходя да отгатвам на кой е тъждествено равен, те това, което са направили, са изнесли общ множител пред скоби. И аз ще изнеса общ множител пред скоби и после ще видя на кой от тези изрази е станал моя израз. Изнасяме общ множител. Всичките се делят на 4. Нали така? 4, 4, 4. Значи четворката е общ множител със сигурност. Навсякъде ли има хикс? Има хикс. Подсказвам ми, че те така са го направили, аз съм горе-долу така, но все пак разсъждавам, а не го правя автоматично. Y има ли навсякъде? Има Y. Добре. И какво остава вътре в скобите? Като махна 4хикс Y, тук имаме едно хикче, което остава, значи пишем хикс, минус. Като махнем четворката, това осмицата става на двойка. От тук махаме какво? Хикс Y, значи двойката остава само двойка, плюс. Като махнем четворката, става тройка, защото 3 по 4 е 12. Хикса го махаме, Y махаме и остава един Y от тук. Значи хикс минус 2 плюс 3 пъти Y. Хикс минус 2 плюс 3 пъти Y. Това е нашият отговор. Така, питат ни какъв е коренът на уравнението. Два варианта за решаване. Не знам кой е по-бързият от двата. Единият вариант е да си решим уравнението. Вторият вариант е да почнем да заместваме. В зависимост от ситуацията, вие ще прецените кой от двата варианта е по-добър за вас. По принцип, варианта с решаването на уравнението е по-универсален, защото решаваме веднъж уравнението и точка. Но ако нещо се запънете, понеже има втора степен и може да се окаже, че нещо обърквате при решаването на уравнението, може да просто да фанете и едно по едно да ги заместите и да видите дали се получава вярно равенство. Тоест, хващам минус 6, слагам го на място на хикс, проверявам какво се получава. Ако лявата страна е равна на дясната, значи това е верният отговор. Другия вариант е, хващам и решавам уравнението. Хайде, аз ще реша уравнението, да видим дали ще успея да се справя с него. Така като го гледам на пръв поглед, ми е стряскащо. Притеснявам се сега да не се изложа пред вас, дали ще успея да го реша. Но пък може да се окаже, че като почна да го решат, нещо да се случи и да се окаже, че не е толкова страшно. Затова почвам да го правя без да го мисля. Не го мисля. Но така като го гледам, нищо не мога да разбера. Трябва да си го напиша. Така, и първото нещо, което ще направя, ще разкрия скобите. Това са формули за съкратено умножение. Първото е
хикс на квадрат минус 2 пъти първото по второто, значи 2 по 10, 20 пъти хикс плюс второто на квадрат плюс 100 е равно на 2 на квадрат. 2 на квадрат минус 2 пъти първото по второто. 2 по 2 е 4. 4 пъти хикс плюс хикс на квадрат. Ето виждаме, че формулите за съкратено умножение трябва да се знаят. Защото нямате да имате формула, няма да имате задача, която да е просто да ви дадат формулата, но ще трябва да в задачите, в които се решават, се използват. А тази е задължително, че трябва да знаете. Значи, задължителните формули за съкратено умножение, които трябва да знаете, вие всички трябва да знаете, но най-задължителните са ето тези. А плюс Б на квадрат е равно на А квадрат плюс, а тук вижда ли се? Вижда се. Плюс 2 пъти АБ плюс Б на квадрат. А минус Б на квадрат е равно на А на квадрат минус 2 пъти АБ плюс Б на квадрат. И другата, която трябва да знаете, е, че А на квадрат минус Б на квадрат е равно на А плюс Б по А минус Б, като дали А минус Б ще е преди А плюс Б, няма значение. Може и по двата начина да се напише. Това са формулите, които са, трябва да ги знаете наизуст, да ги резистирате и в допълнение трябва да знаете формулите А на трета минус Б на трета колко е равно и А на трета плюс Б на трета на колко е равно. Сега няма да мислим за тях. Така, продължаваме на тука. Какво да направиме? Ето вижте как се получиха добре нещата, защото тук имаме х квадрат и тук имаме х квадрат, съкращаваме ги, т.е. х квадрат изчезва и вече не ме притеснява. Понеже 20х е с минус, аз ще искам да го заведа, а тук е 4х, т.е. ако заведа 20х от тази страна ще стане, ако минус 20х го заведа от дясно, ще стане плюс 20х минус 4х, ще стане положително число, за това ще го пренеса оттатъка, а пък числото 2 на квадрат ще го пренеса от другата страна. И се получава, че 100 минус 4 е равно на 20х минус 4х. Преобръщам си ги обратно. 20х минус 4х е 16х е равно на 96 и х е равно на 96 делено на 16. Мисля, че тази задача решихме с единия седми клас. Аз ще я реша в момента, защото не си спомням какво, кога, какъв беше отговорът тогава. Ще ги съкратим на 4 и 2. 9 на 4 е 2, 16 на 4 е 8, делено на 4, 16 на 4 е 4, 28 на 4 е 7, значи х е равно на 7. Имаме ли такъв отговор или съм сбъркал нещо? Няма такъв отговор, значи съм сбъркал нещо. 28 делено на 4. А, ето къде съм сбъркал. Тук, където разделих 96 на 4, съм сбъркал, защото 9 на 4 е правилно, че е 2. Тук пишеме 8, обаче 16 делено на 4 не е 8, а е 4. И отговора не е 7, а е 6. И си зачертавам този отговор. По принцип би трябвало да го напишете в листа за отговори, но такъв в момента аз нямам. Това, което ви препоръчвам е, докато решавате, да си ги записвате нещата тук и после, в последствие, да си ги препишете в листа за отговори. Така, уравнението х плюс 7, модулното уравнение х плюс 7 равно на 3 и има единствен корен и така нататък, ми трябва да го решим.
Така, тези модулни уравнения. Задача 6. Така, модулното уравнение е х плюс 7 равно на 3. И какво значи модул? Модул значи, че това, което е вътре в модула, или е положително, или е отрицателно. Това можем да запишем последния начин. Имаме първи случай. Х плюс 7 е по-голямо от 0. Втори случай, х плюс 7 е по-малко от 0. Това са двата случая. И какво следва от този случай? От това зависи как ние ще разкрием скобите на модула. Тоест, дали това число е по-малко от 0 или е по-голямо от 0. Ако това число, какво означава едно число вътре в модула да е по-голямо от 0? Тогава, като махнем модула, нищо не трябва да правим. Защото едно число, примерно ако имаме модул от 5, 5 е по-голямо от 0, значи като махнем модула, ще си е 5. Обаче, в този случай, ако е минус 5, като махнем модула, пак ще е 5. Тоест, трябва да тук, когато разкриваме скобите на модула, трябва да сложим едно минусче пред скобите. Така, х плюс 7 е по-голямо от 0, значи х плюс 7 е равно на 3. И х е равно на 7, като дойде тук, става минус 7. Минус 7 плюс 3, х е равно на минус 4. Това е първият случай. Х 1, имаме два случая. Вторият случай е х плюс 7 е по-малко от 0, т.е. минус х плюс 7 е равно на 3, или х плюс 7 е равно на минус 3, или х е равно на минус 3 минус 7, х е равно на минус 10, х 2. Имаме ли такива отговори? Ето, имаме минус 4 и минус 10. Това е отговор Г. Така, следваща задача. Сега, вероятност и статистика в 7-ми клас не сме го взели като материал, но това го е имало в 6-ти клас. Така че не мога да съм сигурен дали ще го има или няма да го има на матурата. Така че ще трябва да, според мен е добре да си го прегледате. Тоест и заедно също ще прегледаме някои неща и всъщност ето използваме момента, тъкмо за да видим какви неща през годината може би сме пропуснали да наблегнем или много бързо сме ги минали и не са останали. И сега ще използваме момента да обърнем внимание. И тук какво казват? Вероятността при хвърляне на зар да се падне просто число е. И какво означава това? Написвам си всички числа, които са възможни да се паднат при хвърляне на зар. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кои от тези числа са прости? Прости са 2, 3 и 5. И те какво ни питат в момента? Каква е вероятността, когато хвърля зарче, да се падне едно от тези числа? Ами вероятността е следната. Колко са на брой тези числа? 3. Колко са на брой всичките числа? 6. Вероятността да се хвърля едно от тези 3 числа е 3 върху 6.
Вероятността за просто число е 3 върху 6. Броят на възможните прости числа върху броят на всички възможни числа. 3 върху 6. Имаме ли тук 3 върху 6? Ами нямаме, но 3 върху 6 е 1 втора. А 1 втора я имаме. Значи 1 втора. Тази задача не е измамно, просто изглежда, но трябва задължително да си я напишете, защото може да се объркате, ако го правите на ум. Следваща задача. Неравенство. Сега, пише, че няма да има неравенства, но не е лошо да ви покажа и как се решават неравенства. Задача 8. Решенията на неравенството 1 минус 3 хикс по-голямо или равно на 0 са числата от интервала. 1 минус 3 пъти хикс по-голямо или равно на 0. И трябва да решим това неравенство. Неравенствата се решават абсолютно както се решават и уравненията, и имат някакви особености, които в края, начина по който ние трябва да опишем отговор. Така. Пак можем, както при уравненията, да вземем едно число от едната страна, да го заведем от другата страна. В случая аз ще заведа минус 3, за да ми стане положително. Минус 3 хикс го премествам от другата страна. И става 1 е по-голямо или равно на 3 пъти хикс. Преобръщам си ги, за да ми застане. Ето тук е едната особеност при неравенствата. Искам 3 хикс да ми е отляво, така съм свикнал. И просто пиша 3 хикс, обаче 3 хикс е от страната, където е по-малкото. Затова ще напиша 3 хикс е по-малко от 1. Сега, тройката ще занеса от другата страна и от числите тя ще стане знаменател, защото има умножение. Тоест, хикс е по-малко или равно от 1 трета. Втори начин за решаване, ако сме стигнали до тук, 3 по хикс по-малко или равно на 1, ако сме стигнали до тук, мога да просто да разделя на 3 и ще стане 3 по хикс върху 3 по-малко или равно на 1 трета. Тези ги съкръщавам и пак се получава същото. Зависи на кой както му е по-удобно. И сега това как се записва? Ами, това се записва последния начин, че хикс е, хикс принадлежи на интервал, защото това при неравенствата нямаме едно единствено число да ни е решение, имаме голям диапазон от числа, които са ни решение. И хикс принадлежи на интервала. По-малко или равно. Значи решението изглежда по последния начин. Ако тук ми е 1 трета, всички числа отляво на тази 1 трета са решение, включително и 1 трета, защото имаме равно. Ако нямахме равно, нямаше 1 трета да е част от този интервал. И тук важното е, че значи тук е минус безкрайност. Пишеме минус безкрайност. Точка и запетайка. 1 трета. И вижте как тази скоба си е кръгла. Тази скоба е квадратна скоба. Решението е от точка Б. Не е много трудно. Има си само някои особености. Продължаваме нататък. Девета задача. Вижте тук какво казват най-отгоре. Важно е да го имаме предвид. Чертежите са само за илюстрация. Те не са начертани в мащаб и не са предназначени за директно измерване на дължини и ъгли. Не можете да използвате транспортир, за да... Тоест, то ви е позволено да си имате такъв инструмент, но не можете, ако се пита колко е този ъгъл, вие не можете да го премерите с транспортир и да кажете толкова се. Не е сигурно дали отговаря, защото чертежа е илюстративен. Така,
Какво пише тук? Девета задача. Лицето на околната повърхнина на прав кръгов цилиндър с диаметър 10 см и височина 3 дециметра е. И ето, тук ние трябва да си припомним задачи от 6-ти клас, как се измерва околна повърхнина на прав кръгов цилиндър. Задача 9. Така, диаметърът на цилиндъра е 10 см. Пиша си, че ни е дадено прав кръгов цилиндър 10 см, височината е 3 дециметра. Веднага си я преобразувам в сантиметри, 30 см. И те казват, добре, си я преобразувах в сантиметри, отговорът е в сантиметри. И те казват, сега, колко е околната повърхнина? Ако си спомняте, околната повърхнина, тя се бележи се с S. Значи първото нещо е да си напиша формулата за околна повърхнина. Формулата за околна повърхнина беше, че S е равно на обиколката на основата, но в случая тя е кръг, т.е. дължината на окръжността по височината. Дължината на окръжността е 2 пъти пи по R и по H на края. Това е околната повърхнина. На нас R не ни е дадено, дадено ни е D. Значи ние тук трябва да си напишем, че R ни е равно на 5 см. И сега трябва да заместим. Имаме всичко, което ни е дадено. S е равно на 2 пъти по пи по 5 по 3. 2 по 5 е 10, по 3 – 300. Значи 300 пи сантиметра на квадрат. Хайде да видим, имаме ли такова тук. Имаме 300 пи. Значи това е верният отговор. Следваща задача. На чертежа правите А и Б са успоредни. Ъгъл CAB е 300, я да видим. CAB е 30 градуса, значи целият този ъгъл е 30 градуса. AD е ъгъл половящ. Мярката на MDA колко е? А тъй. Какво правим сега? Взимаме си едно моливче и си обозначаваме нещата, които със сигурност са ни дадени. Не, по-скоро този чертеж не го пипаме, а си правим наш чертеж на чернова. Той не е задължително да е с линия и пергел. Така, правим си чертеж А и Б са успоредни. После. А и Б са успоредни. После имаме, че тук имаме половящ. Така, значи, че този ъгъл е равен на този ъгъл. Обаче, целият този ъгъл е 30 градуса. Те ни питат е този ъгъл колко е. Как ще го намерим? Ами този ъгъл е съседен на този ъгъл. А този ъгъл е кръстен ъгъл на този. Вътрешно кръстен ъгъл. При успоредни прави вътрешно кръстните ъгли са равни. Целият ако е 30, този е 15. Значи и този е 15. Така, този ъгъл е 180 минус 15. 180 минус 15 е 165 градуса. Така, за тези, които не се ориентираха от това, което казах, ще го напиша, че
ъгъл. ъгъл МДА, който питат те, е равен на 180 градуса минус този ъгъл. Минус ето този, който е АДБ. Това не се изисква да го пишете. Пише го, за да го разберете. Тази задача е с просто заграждане на определен отговор. А този ъгъл, ъгъл АДБ, е кръстен на ъгъл CAD. ъгъл CAD е равно на една втора, заради ъгълоплувящите, от ъгъл CAB. Е равен на една втора от 30. Нали така беше? Една втора от 30 е 15 градуса. И какво пише тук? CAD. Тоест следва, че АДБ, ъгъл АДБ е равен на 15 градуса и от тук следва, че МДА, ъгъл МДА е равен на 180 минус 15 градуса е равно на 165 градуса. Така. По данните на чертежа, почваме следващата задача, по данните от чертежа определете мярката на ъгъл АОМ. Това без писане, аз не мога да го направя, но моля ви, не драскайте върху тези чертежи. Каква е, защо смятам, че не е правилно да се драска? Защото може да объркате при разсъжденията. А на вас тези чертежи ви трябват, за да ви показват какво е условието. И ако ви объркате при изчисленията и си напишете грешни изчисления тук, после ще ви е трудно да се върнете назад и да проследите кое от тези неща е вярното и кое е грешното. Затова си правите нов чертеж. И ако сбъркам на моя чертеж, ако сбъркам тук, аз винаги мога да си го проверя спрямо оригиналната задача. Затова не драскайте, начертайте си го на ръка, не е задължително с линейка, но си го начертайте, за да можете да си обозначавате елементите, когато не са очевидни нещата. Ако са очевидни, да речеме, че по-добре да не губите време за това. Така, по данните от чертежа определете мярката на АОМ. Значи искаме да разберем мярката на АОМ. И са ми дадени тези неща. Значи АОМ е 4х плюс 36, тук имаме прав ъгъл, тук имаме 5х минус 18 градуса. Тази задача е лесна, просто има малко, трябва да си я напишете. Защото какво е това? Това, този ъгъл плюс този ъгъл плюс този ъгъл правят 180 градуса. Аз ще си направя уравнение, което да включва този ъгъл, този ъгъл, този ъгъл равно на 180 градуса, ще намеря х и след като намеря х, ще го заместя тук и ще намеря мярката на ъгъл АОМ. Това е задача 11. Няма да пречертавам. 4х плюс 36 градуса плюс 90 градуса плюс 5х минус 18 градуса е равно на 180 градуса. Трябва да реша това уравнение. Имам хиксове тук, имам числа тук. 4х плюс 5х е 9х. 36 и 5 прави 41 плюс 41 минус
18 е равна на 180. 41 минус 18 колко прави? 11 минус 8 е 3. Плюс е, защото 40 е по-голямо. 3 минус 1 е 2. 23 градуса е равно на 180 и 9 хикс е равно на 180 минус 23. Така, 10 минус 3 е 7. 7 минус 2 е 5. И единичката си я преписваме. 157 градуса. 9 хикс е 157 градуса. Значи не бързаме тук. Това не ми е отговора на задачата. Друго питат тук. Те питате този ъгъл колко, а не хикс. Хикс сега като го намеря, трябва да го заместя в израза, който определя хикса, т.е. израза, който определя ъгъл АОМ. Ето тази задача малко трябва да отнеме време за писане. Не може на ум да я решите. Аз поне не мога лично аз да я направя на ум. И сега трябва 9 хикс да е равно на 157. Изведнъж се усъмних дали не съм направил грешка. И още сега ще си проверя задачата, защото няма смисъл, ако съм направил грешка, да продължавам и да направя още много грешки след това. Откъде ми дойде съмнението? Съмнението ми дойде от това, че аз трябва да... Ето тук. Аз трябва да намеря... че 9 хикс е 157. А 157 трябва да разбера дали се дели на 9. Как се разбираше това? Като съберат цифрите. 5 и 7 е 12 и 1 13. Като съберат цифрите, трябва да получа число, което се дели на 9. Обаче аз не получавам такова число. И малко започва да ме съмнява. Дали е правилно съм разсъждавал до тук. И се връщам назад, още от началото и си проверя. Тая плюс е, когато съм си написал нещата, че мога да се върна после и да проверя къде точно съм направил грешката. Ако не си го бях написал, нямаше как да разбера това. Така, имаме, че 4 хикс плюс 36, значи първото нещо е дали съм си направил правилно уравнението. 4 хикс плюс 36 плюс 90 градуса плюс 5 хикс минус 18 градуса е равно на 180. Значи това ми е вярно. От тук нататък вървя надолу. 4 хикс плюс 5 хикс е 9 хикс. Това е вярно. 36 плюс 5 е 41. Това също ми е вярно. Минус 18 е равно на 180. И сега да видим това дали е вярно. Това дали е вярно. 11 минус 8 е 3. И 3 минус 1 е 2. Така. И това е вярно. И сега да видим тук дали вярно съм изчислил. 10 минус 3 е 7. 7, това е станало седмица. 7 минус 2 е 5 и слагаме единичката, 157 градуса. И, значи, може би е така. Хайде да видим сега. Хикс е равно на 157 върху 9. Няма да го решавам точно, не ми е толкова важно. Първо ще го сложа в израза да видим няма ли някак си да се дропта да се реши лесно. И така, ъгъл А, О, М е равно на 4 пъти хикс плюс 36 е равно на 4 пъти по 157 върху 9 плюс 36. Тук наистина не изглежда, че съм или съм объркал, или самата задача е объркана. Отивам да видя отговорът. Казват, че
Б. 11-та задача. 11-та задача Б е 68 градуса. Я да си усмета все пак. 157 делено на 9 колко е? 15 минус 9 е 6. Така, тук е 1. И 67 делено на 9 колко е? 63 на 9 е 7. 7 минус 3 е 4. 40 на 9 не може. 36 на 9 е 4. Пак се получава 4. Значи тук е 4, 4, 4 в период. Така. Ето вижте. Един реален казус, как човек може да се обърка. Възможно някой от вас сега да виждат решението или къде съм сбъркал и да ми се смеят, но аз не си виждам грешката. И тази задача, когато стигнете до такава задача, която ви отнема много време да я решите, трябва да се прехвърлите на някоя следваща задача и чак в края да се върнете на нея. Защото може да не ви остане време. Говорихме, че около между 3,5 и 4 минути имате на задача, което ако изкарам аз 10 минути на тази, вече ми се съкращават времето за другите задачи. Така че тази я пропускам, отивам на следващата и накрая ще се върна да видя какво е положението с тази. Ако ми остане времето, ако не, здраве да е. Така, 12-та задача. В триъгълник ABC на чертежа, мерките на ъглите при върховете A, B и C са в съотношение съответно 2 към 3 към 4. И правата CM е успоредна на AB. Мерката на ъгъл ACM е. Така, тази задача, когато тези двете са успоредни, ACM е кръстен ъгъл на CAB. Това значи, че ACM е колкото е ъгъл А. Ъгъл А, сега това тук може да не е толкова очевидно, затова ще си го направя. Правя си двете успоредни прави. Права си